да се изправим. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти за тази вечер, че можем да съберем в Твоето име, да предложим нашите нужди, да Те хвалим, да Те величаеме, защото всичко това, което правим в Твоето име, за нас е духовен хляб, духовна храна. Ние се насърчаваме, ободряваме се и живееме чрез Божието действие и чрез Божия дух. За това Те молиме, погледни милостиво над нас и прости ни, каквото съгрешихме, каквото извършихме, с което Те наскърбихме, Души Святи. Ние Те молиме също за тия неща, които стават около нас. Така ще бъде, Ти си ни предупредил. Ето, виждаме вече майка срещу дъщеря, дъщеря срещу майка, баща срещу син и обратно, това вече се изпълнява. Също виждаме, че мерзостта на запустението вече дойде. По вълните се накачиха жени да проповядват, а Твоето Слово категорично забранява на жената да получава в църква. Всичко това са белези за Твоето идване. И ние Те молиме, помогни да изправим живота си, за да не се разминеме с спасението, но да устоим до край, да опазим вярата и да гледаме Твоята слава заедно с всички милиарди човеци, които от века са Ти угодили. Молиме Те, Господи, бъди с нас и чуй молитвите ни за нашите братя, сестри, които са в тежко състояние. Молиме Те за брат Васко да го изцериш съвършено. Молиме Те, Господи, за сестра Павлинка да изцериш и да освободиш. Молиме Те за Румяна да изцериш и да й предеш вяра и желание за живот. Господи, молиме Те за Валентина, укрепи здравето и силите и дай и на нея желание да се надигне, да прави опит и да става. Молиме Те, Господи, и за други брати и сестри, които са в утеснение. Молиме Те за всички Твои люди, които имат нужда от Твоята защита, подкрепа, от ония, които не могат да се освободят от алкохола, помогни им, от ония, които не могат да оставят цигарите. Сили им дай, Господи, и помогни им. Има и такива, които са се задръстили с наркотици и са пленени от този демон на наркомания. Молиме Те за тия деца, Господи, и за тия хора. Освободи ги. Има и между нас такива, които имат нужда от душевно освобождаване. Молиме Те за дъщерите на Николай Теменушка, за Кристина и за Емилия. Молиме Те за Анелия да я развържиш от тая анорексия. Молиме Те, Господи, за Любомила, молиме Те за Кристина на Розалия, развържи този дом, освободи този дом. Помилвай ни, Господи, благослови ни сега, които сме тук дошли, представители на отделни домове и родове, и ние Те молиме да привлечеш всички наши роднини, да ги привлечеш към себе си, Господи, за да извикат към Тебе и спасени да бъдат, слава да бъде. Алилуя, слава Тебе, благодариме Ти за нашите роднини. Господи, спасявай и тогава взимай. Никой да не си отиде от тази земя не спасен. Молиме Те, дай шанс и на уния, които са отстъпили, предатели, доносници, помогни им да се опомнат, да се свестат, за да не погубят душите си и да горят във вечния огън. Молиме Те за Твоето благословение на това събрание, за Твоята благодат и сила. Благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане. Господи, слава да бъде името Ти. Милост, Господи, за Твоя народ. Израел, опази го, враговете му са много. Милост и за нашия народ, опази ни от природни бедствия. Ето тази сутрин имах видение за някакво наводнение, което очаква, може би, страната ни. Ние Те молиме да вразумяваш тия наши управници. Направиха хиляди язовири,
и сега се чудиме как да се спасяваме. Разумявай тие, които отговарят за Йерусалимите, за да не се наводняват селата и да се издават и хора, и животни. Каквито и бестия да дойдат над България. Господи, молиме Те да няма жертви. Милост за народа ни, милост за нас, милост за управници, милост, Господи, за всички Твои люди. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Значи за Васко анимационен филм, който има нарисуван в най-време, а пък за поднението в България вижда мъж да кара лодка в мътна вода. Добре. Забрат Васил. Да. Това се повтори, това е Ермалък. Забрат Васил, това е Ермалък. Да повтори тази буква, виждаме Ермалък и брат това да го тълкува като, като нещо руската реч на има използват. Да. Бух. Природни бедствия. Ясно видях, мерна се една газова лампа с тия шишето, където и там има си сън. И тази газова лампа светеше на пете, но ще по-малко покарам сдържа по уши. Не много говори. И за управниците пак се повторя. Последната им надежда е покаяние. Еми, има ли такова за мен? Друго има? За страго ми, скоро ги освобождавам от гнета на демона на пиянство. Това чувам. Много чувам. От демона на пиянство. От гнета на демона на пиянство. Да го освободи, дай Боже. Гибра, Петър. Много свечен. Управниците нищо са преброени. Абе, тия дни са преброени, майка, защото и твоите дни са преброени, и моите дни са преброени. Абсолютно. Когато говорим за управниците... Ема за управниците, извинявайте, ама не да казвам имена, миналата година дните на Путин са преброени. Преброени? Не са. Сигурно? Те са преброени. Дните на патриарха, не на патриарха, Йоан Павел II, да най-те брат, вика дните не са преброени. Вика ви, твоите са преброени. Човека си проживява след 2-3 години и си заминал. Тая дума дните му са преброени, означава какво за това. Осъден. Oh, God.
Ти мене искупи,
12 глава, 22 стих. Тогава доведаха при него едного от Бяспана, който беше сляп и ням. И го изцели. Тъй, че слепо намият, прогледа и проговори. Целият народ се чудеше и думаше. Да не би този да е Христос, синът Давидов. А фарисеите, като чуха това, реко. Той не изгонва бесовете, освен чрез Велзевула, бесовския княз. Но Исус, като знаеше техните помисли, речи. Всяко царство, разделено на части, една против друга запустява. И всеки град или дом, разделен на части, една против друга няма да устои. И ако Сатана изгонва Сатана, той се е разделил сам против себе си, и тогава как ще устои царството? И ако аз изгонвам бесове чрез Велзевула, синовете ви, чрез кого ги изгонват, тогава те ще ви бъдат съди. Ако пък аз изгонвам бесовете с Божий дух, то значи дошло е до вас Царството Божие. Или как може някой да влезе в къща на силния и да ограби покъщнината му, ако първо не върже силния и тогава ще ограби къщата му? Който не е с мене, е против мене. И който не събира мене, разпилява. Затова казвам и всеки грах и хула ще се прости на човеци, но хула против духа. Духа няма да се прости на човек. И ако някой каже дума против сина човечески, ще му се прости. Но ако някой каже дума против духа святаго, няма да му се прости ни на онзи, ни на този свят. Или признайте дървото за добро и плода му за добър, или признайте дървото за лошо и плода му за лошо. Защото по плода се познава дървото. Рожби ехиднини, как може да говорите добро, когато сте зли? Защото от препълнено сърце говорят устата. Добрият човек от доброто съкровище на сърцето си изнася добро, а лошият човек от лошото съкровище изнася лошо. И казвам ви, че за всяка празна дума, когато кажат човеците, ще отговарят в съдния ден. Защото по думите си ще бъдеш оправдан и по думите ще бъдеш осъден. Тогава някои от книжниците и фарисеите отговориха, реко: Учителю, искаме да видим лижба от тебе. Но той им отговори и рече: лукав и прелюбодеен род иска лижби, но лижба няма да му се даде, освен лижбата на пророк Йона. Защото както Йона беше в утробата на Китова 3 дни и 3 нощи, тъй и син човечески ще бъде в сърцето на земята 3 дни и 3 нощи. Ниневийци ще се изправят на съд с този род и ще го осъдят, защото те се покаяха от проповедта на Йона. А ето тук има повече от Йона. Южната царица ще се изправи на съд с този род и ще го осъди, защото тя доде от край земя, за да чуе мъдростта Соломонова. А ето тук има повече от Соломона. Когато нечистия дух излезе от човека, минава през безводни места, търсейки покой и не намира. Тогава казва: ще се върна в къщата си, от дето излязох. И като дойде, намира я празна, пометена и подредена. Тогава отива и довежда други 7 духа по-зли от себе си и като влязат, живеят там. И последното състояние на онен човек става по-лошо от първото. Тъй ще бъде и с този зъл род. И когато той още говореше на народа, майка му и братята му стояха вън и искаха да приказват с него. И някой му рече: ето майка ти и братята ти стоят вън и искат да говорят с тебе. А той отговори на оногова, който му каза това, и рече: коя е майка ми и кои са братята ми? И като посочи с ръка учениците си, рече: ето моята майка и моите братя. Защото който изпълни волята на мой Отец Небесен, той ми е брат и сестра и майка. Амин. Амин. Може да седнете.
на какво да говорим. Тогава доведоха при него едного от бяс хванат, който беше сляп и нам, и го изцели, тъй че слепо няма да прогледа и проговори. И сега има такива учители, които казват, лицарението не е толкова важно. Важно е да спаси душата. И аз ги питам сега, Исус, като го доведоха, така ли каза? Не е важно много лицарението на това слепо. Няма. Ами важно е да си спаси душата. И ги изцеляваше. Има ли такъв случай, където Господ да е казал, не е важно? Не е важно изцелението. Обаче, когато става нужда за нас, за наши роднини, тогава знаем дали е важно изцелението. И тук народа се почуди и започна да пита фарисеите, бе, да не е той, те знаят кой е синът Давидов, да не е Христос. И фарисеите извършиха тоя грех, хула против Святия Дух. А фарисеите, като чуха това, рекоха, той изгонва бесовете, освен чрез Беелзевула, бесовския княз. По-миналата глава същото нещо стана и тогава. И го четахме, Беелзевул е бил, евреите го сравняват с Сатана, от това некое езическо божество, което се нарича Бог на мухите, но те са го приели евреите като место да изговарят Сатана. Но Исус, като знаеше техните помисли, каза им, не може Сатана да изгонва Сатана. И между нас има такива учители и казват, а, да видите и буддистските на такива изгонват бесове. Ами заклинателите изгонват бесове. Ами окултистите изгонват бесове. Дали изгонват бесове? Дали изгонват бесове? Не може, защото Сатана тогава ще се раздели сам против себе си. Може да се получи някакво подобрение или нещо с цел да бъде пленена душата и аз знам за такива хора, които са ходили при заклинатели, получат подобрение и след това не мога да повярвам. Фанал ги е дявола, те се държат здраво, викат помогна ми и не може да повярва. Приел е тоя дух и не може да приеме Исус. Така смисъл дявола може да направи някакъв такъв компромис, или да ти даде някаква информация, истина от 90% и да ти даде 10% фалшива информация, за да може да те оплете и обърка. Разделено царство запустява. Това знаем от българската история. Нашия много уважаван цар, много почитан от православната църква, защото е дал пари за манастири и за църкви, раздели царството на Видинско, на единия цар едно, на другия и на третия и царството отиде под турско родство. Понеже питаше един път брат Христо, кои са причините. Една от причините е тая. Разделено царство свършва до там. Една година, 63-та година, бех в Белград и там ме поканиха на един банкет. Сърбите ме поканиха на един банкет и до мене от тая страна, от лявата ми страна, с една никто ги познавам, нито го знам той е. Кой е? Той се представи и каза, че е адъютант на Тито. И започна да говори и каза, между другото, Тита, вика ми каза, помни какво ти казвам. Когато аз си отида, Югославия ще бъде разпарчетосана на парчета. Стана ли? Да.
толкова много, вика, ни обичат и едните, и другите, и западните, и източните, че си не направят на парчета. И така ги направи. Толкова много ги обичат. И затова управниците трябва да внимават какво правят, докъде върват. От друга страна, дявола иска да разделя и да владе. По същия начин той го прави и в домовете, по същия начин го прави в църквите, разделя и владе. Тие против тие, ония против ония, вече говорихме по този въпрос. Лъжа е това, че всички православни християни са прави, а всички католици са грешни. Нали? Говорих по този въпрос. Има свети, има жития на светиите на католическата църква. По търсете и ще видите какви свети има в католическите. Има православната църква, има свети в евангелските църкви, които не са канонизирани за свети, но те светят с делата си. Ето, наскоро си е заминал Били Грейм. Хиляди по хиляди са повярвали от неговите проповеди. Дуайт Муди. Милиони са повярвали от неговите проповеди. И други, да не говорим, да не споменавам. Има такива католици. Обаче задачата е на дявола разделя и владей. По същия начин, не знам дали знаете, но в бившия Съветски съюз имало 7 синода. 7 православни синода. Един след друг, един след друг. Първият синод, КГБ го завладява, те правят втори. Пак го завладяват трети, до седми. И седмият синод вече беше, се казваше катакомбски. Катакомбският синод вече е таен. Или таен. Освен това е имал и задграничен синод, доколко знам. Свети Иван Шанхайски и други свети, които Господ ги употребява. Но не трябва да се воюва, защото като се разделя църквата, какво става? Ами, запустява. И това кой го прави? Ами, лукавя. Не може Бог да дели църквата и да ги настройва хората ни срещу други. Или в една църква, или между нас тук, да се разделим на две. Едните са по-прави, а по-уния още по-прави. Нали? Което е лъжа. Всички сме грешници. Това е истина. И така Сатана не може да изгонва сам бесовете си. Но ние тук научаваме кой ги изгонва. Божия дух. А вие знаете, че в близкото минало ги изгонваха с юмруци и с ритници. Некои проповедници ритат дявола, удъркоплесници и после идват при нас натоварени. Моля ви се, молете се за нас да бъдем освободени. Така, изгонването става чрез Божия дух. Човек изговаря думите, но ако Божия дух не е с тебе, нищо няма да стане. Той ще ти се присмее. А от друга страна, знаете, че при всички случаи Сатана лъжи. И затова Господ забранаше на бесовете да говорят, защото те лъжат. И аз знам, нали, такива случаи в Шумен, събират се пастирите около Владанската катерилница и един от пастирите, ние ходихме с брат Томи, казва, заградихме го и почнахме да викаме, Сатана, в името на Исус, излез от Иван. И той проговори от него и казва, ще излезам, но ще влезна във вас. И ние вика, се оплашихме и спрятаме. А да викам, брате, бе излагал ли е, бе? Как ще влезе във вас, бе, нали сте Божи човек? Ама оплашихме се. Идва дома и духа в него. Ти ли ще ме гониш, бе? Ти знаеш ли, че тия, които са от тебе, са от нашите? Към, сега ще видим кои са нашите и кои са вашите. Нашите са Отец, Син и Святия Духа, вашите са Сатана, Антихриста и Лъжи Пророк. Това са вашите, това са нашите. И сега, почвам. В името на моя небесен удар. Не мълчи, ако ме изгониш, прати ме в пастир. Не може. Защо? Защото е християнин. Той се кикотви. Ха-ха-ха. Беше християнин. Но всичко загуби. Беше цар, не само християнин.
А той бил много добър проповедник, нали, между другото, защото стана предател. Млъкни и излез. Не трябва, и аз не мога да кажа, но и бил ли е предател, но това информация е от дявол. Загуби. Може да не е загубил. Може, той беше жив. Може последния си миг, когато е бил болен, да се е покаял. Господи, мило, прости ми. Господа го е прибрал. Ние не може да го съдим и по информация от бесовете да съдим за това, че е осъден и он е не осъден. Не знаеме. Не знаеме. Не може да кажеме. Може да кажем за това, който знаеме. Нали? Аз съм имал съд. Мога да кажа за българския патриарх Кирил това, което съм видял, но дали е осъден, Господ знае. И как ще изгони някой злия дух, ако не го обвърже? И сега много сестри, особено слушаха, дяволе, вързвам те, дяволе, вързвам те, обаче как го вързвам? Връзвам те и нищо не става. И нищо не се получава. И тогава, когато е вързан лукавия дух, тогава как? Кой го върза? Човека ли? Жената ли? Святия дух го върза. Молиме се за Петромир, бехме в град Елена на времето. И Здрав Бабуле, една група бехме там и се молиме за Петромир да бъде развързан от този зъл дух, да бъде освободен и брат Бабуле вижда видение, че идва един ангел, връзва този демон за едно дърво и ангелът му казва, той е вързан за определено време за това дърво, ако Петромир не се покае, ще се върне. Верно ли е словото? Отива в безводни пусти места, не намира покой. Не намира покой. Или е вързан за дървото там. И като се върне, какво намира? Къщата празна. Е, това е големия проблем на тия, които са освободени. Къщата е празна. А е пометена и почистена. Чиста, но празна. И като види, че къщата е празна, то отиват да довежда още 7 полдни от него, влизат в този човек и състоянието на този човек става по-зле от преди. Кой е по-зле от преди, може да си представите. И аз съм свидетел на такива неща, не едно, не две, не три. Когато къщата е била изпразнена и болестите, до кое са върнали. Не само бесовете, а болестни духове. Заповядай. Да, покрай се ли от рак, с разсейки по всички вътрешни органи, за една вечер. Божествено и царе. На другия ден отива лекарите, не могат да намерят нищо. Лаборантите се чудат. Покрай се ли. След 2 години, половина се върна на работното място, ходи си на работа, обаче къщата празна. Пометено, почистено, но празно. И на 2 октомври, понеже на 1 октомври, на мен направих опит да ми изгорят в Злодуй за електрически ток. На 2 октомври нашия брат Пламен, те работих в едно конструктивно бюро, и я чува, че тя разказва вицове против Бога. И той е Павлина, тя продължава. И аз се питам, добре ме е, Пламен като извика, ти защо не спря? Вика, вече не може. Какво е станало? Върнал се. Върна се рака за няколко дена е унищожен. Савка Шипко, освободена от рак на белия дроб. 10 години жива и здрава. На 10-та година от освобождението ни кани мен и сестра ми да отидем на гост. Отиваме, приготвила е малко кекс, нещо, кафе и говори, казва, срещам професорите от правителство. Ето, ти си едно чудо, стават и чудеса, стават чудеса.
И като излизаме от вратата, те живееха заедно с Добри Джуров на един етаж. Етажът беше с две врати, нали? Другите са по три. На тях са един, една от лево, една от лево. И тя на вратата, може така да са и наредили. Впрочем, аз никога не съм била болна от рак. Винаги се стъписахме. Слизаме по асансьора и сестра ми ми казва, е, не може и двете да бъдат верни. Професорите казват, стават ти чудеса, ето ти си едно такова чудо. Беше болна от рак, рака го нема, изчезна и никога не е била болна от рак. Веднага, ама веднага рака се върна. И обаждат ми се след няколко дни, брат Петре, моли се за Савка, защото е много зле, отново отиде в правителствената болница, аз отивам на Булина Ливада и казвам, брата и сестри, вие знаете, преди 10 години Бог и цари, Савка Шипко от рак на белия дроб, но сега рака се е върнал, да се молим. Сестра ми стана и вика, късно е, с нощ е починал. Нощ е починал. 7 по-зли дойдоха и я ликвидираха за една нощ. И не е само тя. Отиваме в трета градска болница, Бюргер, краката му са почернели, ще му режат краката и му предлагат една операция за смяна на сънната артерия, която тръгва от сърцето, минава през коремното лъса, боява се по двата крака, до пръста, до палеца на крака. Тая артерия ще се извади и ще се слага такава изкуствена. Изкуствена. И той ми разказва, нали, аз съм при него в болницата и казва, вчера правиха такава операция на една жена, на жена на един офицер и той плаче в коридора, когато там и оперират и лекарът вика, какво момиченце бе, какво момиченце бе, какво се разцеврил тук бе? Ами, обичам жена ми и изкараха, жена му умрява. Не стана добре. И той се разплаче, и стави плаче, със сълзи на ми. Господи, аз ли съм най-големия грешник, да трябва да ми правя тази операция. И ние се молихме, помолихме се над него. Даже той слезна долу в колата, да се молим по-спокойно. Седна там в колата. Аз отзад положих ръце върху него. Молихме се. За два дена трябва да влиза в операция и когато да влезе на операция, тая изкуствена артерия я няма. Тя се внася от Германия и се е свършила. И Ставри започва да се оправя. Бюргера изчезна. Отложих операция. Мина известно време. Жени се него племенник. И на племенника си той игра ръченица и хоруб. Там. След няколко години Янко Вирчев ми разказва, отиши да събарат една къща, стара къща. И стара вика, носи едни такива грамадни камени, а ние бехме колеги, Ставри беше строгар в 6 септември и се познавахме. И той беше един висок кедър, здрав мъж. Граба камените и ги носи, там ги трупа и той му казва, Ставри, Ставри, ако опокне беше те изцерил от Бюргера, щеше и да носи тия камени. Той вика, спре и вика. Абе, Ярко, ти да не си извън земя. Кой си казаха? Е, към Господ бе, мен Бог не ме е целил. Вика, след два дни Бога само се върви. Подрезаха му и двата крака и Ставри си зави. Това са действителни случаи. Внимавайте, които сте получили изцеление или освобождение. Ще се върне и става страшно. Ето, връща се седмократно. И какво е седмократно? Какво каза на оня от 38 години болен, парализиран. Ето ти оздравя. 38 години е бил парализиран. Не дей греши вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Какво е по-лошо?
от това да си 38 години болен. И по-лошо ще умреш това. Не дей греши вече. Не го пускай лукавия, но напълни кръстата. Как да я напълни? Четене на Божието Слово, молитви, общение с християни. Не дейте ние сега, ми идваха гости на мене и си говориме там, един брат, една сестра. Откъсването от църквата е работа на дявола. Това е все едно. Вълците откъсват една овца от стадото и какво ще правят тази овца? Ще я разкъсат. Не може. Ама монасите как успяват? Ама учелници. Ма не се занимавай с учелници, бе. Ти учелници са били послушници. Те са стояли при стари там. Послушници изпълнявали са, докато са станали, докато са напреднали. И се сравняваме с свети Антоний, свети не знам кой се, ето той там в пустината. Пустината, ама знаеш откъде е минал той. През какви атаки на лукавия, през какви да му се явява дявола и да го плаши, и да го се опитва да го изкушава отстраняването от църквата понякога е фатално за хората, затова ако в една църква те гонат, беги в друга. Ако в едно общество не те приемат, отивай в друго. Но събирайте се, не преставайте, както казва апостол Павел, да се събират, както некои имат обичай. Не преставайте да се събирате, защото има една тайна, общението ви в Христа Исуса, ви очиства от всеки град. Как става, не знам. Не знам как става, но деда Иван от Долна Камарци казва, като ида на църква и като излезна, там ми е леко, леко. Леко ми, той беше 90 и отгоре години. И му е леко. И виждате, че Количев е на 91 година и той едва ходи, но идва в църквата. И така не се отделите. Дръжте се здраво. Посещението на общението, молитвата, не забрави молитвата. Пост, който може да пости. Ама не е задължителен. Той не е задължителен, но желателен. Иисус казва, а когато постите, значи ще постите. Нали, те са имали евреите дни на пост, специални, подредени и така нататък, както и православната църква има сега дни на пости. И използвайте, не е задължително, но е желателно, за да се укрепяваме във вярата. И отново предупреждение е, че който похули, мене казва Исус, или който похули всяка друга хула ще се прости, но хула против духа няма да се прости на човек. Хула против Святия Дух няма и от тук има проблеми. Един брат, новороден кръстен със Святия Дух от 50-та църква се разборал драк в банка. И брат Филип Цачев, той сега е покоен, от Стефан Цачев, баща му. Брат Петре, отидеме да се помолим за този брат. Много мил брат, но е закъсал, болен от рак. И сутринта аз чува. Здравко няма да бъде изцелен, защото в пияно състояние похули Святия Дух. И аз му казвам, брат, значи не мога да отида, щом Святия Дух казва какво да правя съдба. Ама моля ти, събрало ли се хората там, за всичко уредено, чакаме те, ела. И аз се качвам в колата, на колата, нали, неговата кола. И толкова ми прилоше, че ще и да умра. Толкова лоша ми стана, че ще и да падна дума. И казвам, Господи, моля ти се, разреши ми да отида, писано е да проверяваме откровенията, дали са от Бога, така с хитрост. И ме остави. И отидах. Отидах ме. Там той седи на един стол. Здравко, обичаш ли да пиеш? Да. А да хулиш?
Много! И брат Филип, какво направим? Верно ли това откровение, което сутрин там и сега? В пияното, това ли похоли чатири? Няма да бъде. Ама моля ти се, помоли се. И аз се помолих. И така ми дойде в момента. Господи, сила дай! Като казах, сила дай! Като го тресна някаква сила и го пърли по гола на стара. И те, слава на Бога, Бог го изцели. На другия ден умря. Не го изцели Бог. Не го изцели. Тука беше Шамбак. Един младеж беше болен от рак. И дойдоха от тия Георги Бакал. Ти беха там. Слово на живота. Абе, момчета, дайте този човек да се покая. Да мине през мине от Бога. Да изхлада греховете си. Ще се молим и Бог ще види. Не! Сам пак сега идва, ще види, че Бог ще види. Носат го на носилка, сам пак се помоли, стани, той стана. Ура! Слава на Бога! За два дни умря. Слава на Бога! И царение, не истина. Не е изцелен. Защо? Защото е извършил смъртни грехове, които трябва да ги изповяда. Трябва да каже, съгреших Господи, това направих, това направих. И затова не идвайте при мене, при Илия Миланов, при Пламен Петров, като при шамани. Нали? Идваш тук и аз ти кажа какво да правиш, или Панчо ще ти каже, или брат Христо, и готово, и оздравяваш. Покайте се, изповядайте греховете си. Това правих, мърсотия правих, крадох, лъгах, това направих. И Господ ще ти цели. Ако иска, разбира се. Той казва, ако иска. Ама ни обещал, че ако се покаяме, ще стане. И аз ви казвам, ето не чувам. Сега една след друга гледаме там предавания, жени на Амвона. Жени на Амвона, няма да говорят за покаяние, няма, не бойте се, няма проблеми. Положително мислене, сега с нощи с една сестра имахме дълъг разговор с майка си, нещо имаха проблеми, сутринта ми се сърди, съм го казал. Обаче това е истина. Нейната майчица редовно гледа тая американката Джос Майер. И баща и мъжа и каза, абе всеки ден гледате и не може да се разберете, не сте мръднали нещо да сте нали, да не слушате, аз тук не мога, нема живот този дом, бе. Абе какво гледате, бе? Какво ви учи тая жена? Какво ви учи? Не знам кой ги учи, но разберете го. Жените по амвоните и като влезат по алтарите, това е мерзота на запустение. Слава Богу, православната църква се държи за се. Обаче англиканска, ами други, преди два дена въртат там, търса новините да гледам и някаква сватба. Има сватба, нали, събрали сте се по телевизията и свещеника стои, католически свещеник ли, къп е англикански, и пристигат двама мъже. И той ги венчава двамата мъже. Какво е това? Мерзост! Мерзостта на запустението от двамата мъже там в алтара ще ги венчава. И народа вика, ура! Радват се, че е станало голема работа. Мерзостта на запустението, Содом и Гомор. И така Исус казва, или признайте дървото за добро и плода му за добър, ако Исус е добър и плода ще бъде добър. С нощи тази сестра ми казва, че майка казала, аз съм много лоша. Викам, не е верно, ако е лоша, плодовете ще бъдат лоши. Но тя дава добри плодове и ще види, че е добра. И на другия ден казва, еми аз съм добра. Аз съм много лоша. Това нищо не значи. И така от доброто съкровище човека изнася добро. Доброто дърво дава добри плодове. На времето в вестник Демокрация ми се обадиха там, имаше на една сестра Снахай, работеше в вестник Демокрация и вика, може да напишеш една статия за вероучение. И аз написах една статия, пратиха и те ми се обаждат по телефона.
Може ли това за дървото да го махнеш? А за дървото ето това цитира. Доброто дърво дава добри плодове. Лошото ще дава лоши плодове. За това, защото децата, това е лъжа, която се проповядваше по време на комунизъм. Детето се ражда като един бял лист хартия. И каквото напишат родителите и учителите, това е. Ама не е така. Детето се ражда с всички положителни и отрицателни качества на родители. И то се ражда като едно диво растение. И това диво растение, тая киселица или круша дива, трябва да се отреже корена и корена й, т.е. нейните привички, нейните такива грешни, нали, наследствени такива и да се насадат новите филизи на добродетелите, а те се намират в Евангелието. И те, махай го това за дървото. Махай го за дървото. После, махни това или какво си. И аз се обаждам ви. Айде напишете си я вие вашата тая статия. И те бека я поснали и е толкова останал там. И необходимо е вероучение, защото децата се учат на добро и така нататък. И учат се на добро вероучение. Какво се учат от тия филми? Вчера си загледах един филм и айде да видим тук какво показват на този филм. Един герой, който изтрепва 50 бандити и още толкова полицаи. Е това вярно ли? И, не. И децата им, какво е? Това е лъжа. И на кой ги учат, като гледат тия филми? Че те ще бъдат такива, ама няма да бъдат такива. Няма да бъдат. Или другото е да не го говорим. Сега казаха оня ден по тази телевизия Вяра, там един от ромите говореше за ромите, които са по чужбина. Информацията е, че 65% от всички жени роми, които отиват в чужбина, там проституират. Ма не е само роми. Ние сме свидетели за димчичи и българки, които са ходили там са проститури. Е това кой е? Къде отива този народ? Къде отива този народ? Ами трябва тук да се създаде работа, да се създадат добри заплати, да се създадат... И така, лошият човек от лошото сърце и изнася лоши неща. Защото съкровището му е такова. Ако е нашето съкровище, нашето съкровище е да бъде Божието царство. Думите на Евангелието. Исус казва, един човек търси съкровище и намери съкровище в една нива. Отиде да купи нивата, продава всичко останало и купи нивата. И ние купуваме нивата, получаваме съкровището и след това малко по малко започваме да си купуваме другите работи, светските работи по край съкровището. Но купуваме си всичко това, което сме били загубили и съкровището го нема. Това се получава. Купуваме си всичко останало, което сме го ползвали на света. Когато повярвахме, не ни интересува нищо. Нищо! Обаче лека по лека ходиме на църква, гледаме телевизия и ставаме съучастници. Ставаме съучастници в някои неща, които се говорят по телевизия, по вестници, пишат и така нататък и ставаме съучастници. И се чудиме защо сме си загубени съкровища. И тук трябва да внимаваме, не мога и аз да се оправя с тия думи. Казвам ви, че за всяка празна дума, която кажат, човеците ще отговарят. За всяка празна дума апостол Яков казва, да, да, не, не. Исус казва в 5 глава, да, да, не, не. Другото казва апостол Яков за езика, буйно зло.
Дойдоха при него книжниците и фарисеите: «Учителю, искаме личба от тебе». Лукав и прелюбоден род иска личба, за да погарва. Няма друга личба, освен личбата на пророк Йона, и по този начин той пророкува какво ще се случи с син човечески. И понеже някои питат къде се намира ада, еми намира се в сърцето на земята. Ето, това е Исус казва. А син човечески ще бъде в сърцето на земята 3 дни и 3 нощи. Аз съм ви казвал, сънувах един сън, че слизам от гарата надолу по един асансьор, надолу, някъде на земята. Не асансьор, не е ескалатор. И една грамадна врата, една така стая, и там едно момиче, един тип шлетет, седат и чакат на вратата един грамаден мъж стои на вратата и аз имам това знание, разбирам, че това е вратата на ада. И го питам, но някаква власт имам, му казвам. Власт му казвам. Какво правят тия двамата тука? И той казва: чакат да ги хвърля вътре в ада. Защо? Защо тя е блудница, а той е прелюбодей. И предисторията каква е? Момичето е едно момиче, вярващо от Божия църква. Но то напусна църквата и се хвана с тия рокерите и почна да ходи само там с рокерите. И явно какво е правило. И един офицер дойде у нас с трая и го доведе. Един хубав мъж, троен, висок, руд, седрва коса, сини очи. И нещо не разположен. И молиме се за нея, за него, и на мен Святия Дух ми казва: болен е, защото е прелюбодеец, изневерява на жена си, ако не престане, ще се разболе от рак на лимфите и ще умре. И аз му казвам, а той се усмихна и: хе-хе, ми да, задирам жените ви. И си отиде, задира жените. Дойде Страянка, после и казваме: какво става там тоя отецът Доброславци? Абе, вика, има жена като кукла, вика, като красива, хубава, две дечица, като ангелчета. А в поделението, вика, едно грозотило, има една орел, грозна като орел, вика, и какво му е направила, мандьосена го, какво му направила, оди по нея. И е станал да разил цялото поделение. И момичето се разболя. И ние пращаме, сега го питам този дошлад, пикам, аз съм един иранец. Молихме се дома на една трешка и той да я занесе на момичето, защото имаше карантина, не може да се влезе вътре в болница. И тя е в интензиво. И той занася дрехата и казва: прибава Петър Воец, събрахме, молихме се, върху тази дреха помазана е. Приеми я с вяра. И тя му казва: бе, не ме занимаваш тази дръка, бе, иди ми извикай, еди, кой си там от рокери. Викам, аз ще отида, но той няма да го пуснат, разбираш ли. Извикай го. И той отишъл, извикал го, довел го, но на вратата не се го пуснал. И той пак се връща. И както вика, говорих с нея, тя е заднъж ли. Ужас, ужас, ужас! И издъхна. И не изказа да ме дърка. Какво е това отклонение? А той, Страянка, после ми каза, се разболя от раквите на лимфите, както се каза, и само за един месец офицерът си замина. Това всички си замина. И аз и ти няма да остане никой в тук казва. Но къде отиде това момиче и толкова? Къде отиде като шите? Какво искаше Господ? Вярно е, така е, задирам жените. Спри! Спри, за да живееш! И тя, вярно е, питаш се с рокерите. Спри, върни се в църквата, не ме интересува.
Защо? Защото ги обладал вече оня лукавия и ги води, вече ги води там. Да ги заведе където не трябва. И така стана това, което Исус пророкува. Три дни беше в сърцето на земята и на третия ден възкръсна. И тук укорява градовете, укорява израелтяните, че са дошли южната царица от края на света, за да чуе мъдростта на Соломон. И тук има повече от Соломон. Ниневия се покая от проповедта на Йон. Нали знаете от историята, от Библията, че отиде там, три дни пророкува, царя чул, заповеда пост, три дни пост и молитва и животни и човеци и Господ помилува Ниневия. Сега има информация, някаква германците твърдат, че те са потомци на ниневийците, защото те си имат в техната, както да речеме, в българската митология има Тангра, Бог и така нататък, те пък имат там Саргон, някакъв Саргон. И наистина сега при разкопките наскоро те ми се подиграха на германците, но се оказа, че наистина в Ниневия са намерени разкопки, тухли, на които пише Саргон, цар Саргон. И Ниневия се покая от проповедта на Йон. След 40 дни Ниневия ще бъде разрушена. България покая ли се? Не се кае, ето, мирни договори пръскаме навсекъде, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Народа си знае как си, кара си как си знае. И това, което вече говорихме, нечистия дух като излезе, отива безводни места. Не знаем защо го е страх от водата, отива безводни места. От друга страна, да влеземе в прасетата, па прасета избега в водата си издавите, нали? Помни. Безводни места. И когато още говореше на народа, майка му и братята му стояха вън и искаха да приказват с него. И тук, ония, които проповядват за братята му, че ги е родила майка му, казват, ето, това е доказателство и цитират тия стихове. И ми се обаждат на мен. Кво говориш ти, бе? Я прочети там 12 глава от Матея. И ми ето, чета го. И някой му рече, ето, майката и братята ти стоят вън и искат да говорят с тебе. А той говори на оногова, който му каза това. И рече, коя е майка ми и кои са братята ми? И като посочи със ръка учениците си, рече, ето моята майка и моите братя, защото който изпълни волята на моя Отец Небесен, той ми е брат и сестра и майка. И ме пита, добре, ако тия не му беха братя, защо той не каза на народа? Ами защо? Ако беше казал, какво ще се стане? Не щеха да го убият и да го имахнат. Нека да убият и него, ако той беше казал истината. И не щека да убият и него ще го. А те мислеха, както те мислеха. И имаше един брат там на Болина Ливада веднъж каза, той ми цитира и каза, не ли той е сина на дърводелеца? И аз го питам, е сина на дърводелеца? Ма така пише бе брат. Ма чакаме, то пише, ама сина на дърводелеца ли? Какво пише по-натам? Както те мислеха, че е сина на дърводелец. Както те си въобразяваха, че е сина на дърводелец. И така, затова не им каза Исус. Защото ако беше казал, абе тия не са ми братя, бе. Та е майка ми, ама тия не са ми братя. Аз не, моя баща е Бог. Моя баща е Святия Дух. Което го каза и го убиха. И каза го.
Ти ли си Божия син? Аз съм. И какво стана? Разпънах. Разпънах го. И щеха да го убият преди време. И така, ако ние изпълняваме Божията воля, ние сме негови братя и сестри. Когато и нечистия дух излезна от него, жена му каза, че го е гонял като гадарилица там по лузята и се връща наранен, вика, пада по камъните. Молихме се за него и този демон го напусна. Обаче, нали, той е чул, нали, жена му е чула, в името на моя небесен отец. И той изкрещя, нали, а моята мисъл е, понеже той каза, кой за вас, в името на моя небесен отец, в името на моя Господ Исус, в името на Святия Божий Дух, но не стигнал до там, той изкрещя и излезе. И той се връща и вика, ти Божий син ли си? Защо? Ама как може да... Кой се връща? Освободени. Да. Връща се, има само самочувствие. Искаш ли да ти уреда една среща с Желев Желев? Викам, да какво ми е тази среща? Желев Желев иска ли да ми чу? Не, не искам, аз му да уреда. Е, колкото е, какво да правя там при Желев? Ти за какво се мислиш, бе? Ти да не си син на Бога? Викам, да, аз съм един от най-малките братя на Господ Исус Христос. И викам, вие Отче наш, молите ли? Да. Какво значи това? Какво значи Отче наш? Какво значи? Отче, татко. Това значи, татко. Това значи, отче, татко наш. Значи той е наш баща. Ние трябва да го вярваме, че ако изпълнявам волята му, аз бех предупреден, че той ще ми предложи 50 лева, да не ги пипам. Наистина той дойде и ми предложи 50 лева, с ноги на масата, викам, да видиш парите. Господ не ги признава, тия пари са нечисти. Е как? Ми така, ти казвам как. Получен си ги от държава сигурност, защото си бил информатор. Оттам си ги получили, ми ги носиш на мен и да ги вкарат, да ги изложа вас. Ами аз не знам какво съм правил. Е, не знаеш, ама видно къде се докарвам. Обаждат ми се от чуме. Брат Петре, Бог да те благослови. Иван е много добре, идва си на църква, кротък, мирен, няма проблеми. Няма проблем. И по едно време Иван пак пристига. Тогава бехме в вече повиршанска църква. И вика, пак ме нападал тия духове, нещо ме нападна, нямам мир. И си направил нещо, и си отстъпил. И съм отстъпил. Ходих, вика, при Ванга, да не е освободил от този дух. Освободили? Ами, вика, отидах там, нареги се на пашки тяга. Я да дойде този, дето е отчумен, Иван. Ма виж, тя знае. Ма знае, тя да знае, той те познава, той е бил в тебе. И аз отидем и тя вика, ти защо си дошъл тук при мене, бе? И аз се оплетах и обърках се, еми да те питам да хода ли на църква. И тя му казва, кой ще ме пидеш мен дали да ходим, това си е твоя работа. И аз се махна от тука. И от тогава вика, почнаха пак да ме напада. Говориме, говориме и не чуваме, говориме, нямате работа при ванги, при гледачки, при врачки, повярващи край до там. Сега тая. Да не я, от дома няма да знае народа. Молила се на Исус, дето се молила за не. И накрая казала, ами Господи, извинявам, а ти не ме царяваш, аз се моля сега на панга. И като се помоли, костана, еми още по-лошо. Еми. Кой е Валентин? Валентин. Помоли, отиш от панга. А пък по-натам може да се помоли никой на дявола, а защото ти не ме цераш, ама аз се помоля на Сатана. Така, до тук закъснахме ли много? Ще се молиме, има тук един списък. Димитър Ярчев е винаги на линия. 85. Сега, много ви моля, ако има въпроси по темата, не ме занимавайте с въпроси, които не са по темата,
Защото знаете ли какво става? Това, което ние сега сме чули, сме чели, Святия Дух иска да си го занесеме дома, тая благодат, и да разсъждаваме върху това. И дома може да го повторим. А не да питаме там защо Ева така направи, защо Адам. Когато говорим за Адам и Ева, тогава питайте такива въпроси. Не дейте отклонява, защото по този начин отклонявате благодата, хората си отиват или са нахранени и са изнервени. Ако имате по-тук, по това прочетено слово въпрос, питайте. Много ви моля, други въпроси няма да отговарям. Направо ще ви казвам, това не е по тема. Защото ги наблюдавам някакви, нали, има някакви такива събиратци, подадена тема и говорят и задават въпроси. И водещи казват, съжалявам, това не е по тема. Това въпрос не ме занима. А не е въпрос само да си говори. А ние имахме обичай последната събота, помнете въпросите си, събирайте въпросите и последната събота само въпроси отговори. Ще си говориме, ще питате, вие ще обяснявате, за да сме наясно. Добре. Има ли въпроси? Ако нема, почваме молитвата. Има. Казвай, брат си. Кога отиде да лежат други седем духа, по-злюк себе си, като влязат и живеят там и последното състояние на един човек става по-лошо от преди. Ти го обясни. И тук има едно изречение. Тъй ще бъде и с този зъл род. Какво Господ общава? Който е зъл род? Ами той е зъл род, дето говори, че с началника Белзевул изгонва бесовете. Това е злия род. Който той, те чуват какво става и то така стана. Така стана. Всичко, което те направиха на Исус, се върна върху главите им. Само, че това го няма Библията, но историята го има. Ако искате, намерете си Йосиф Флавий, Юдейската война и там ще видите. 1 милион са избити в тая война, 200 хиляди са били разпънати на кръст. И секли са цялата гора, Йерусалим е на един хълм. И този хълм е бил целия в гора. Всичко изсечено да правят кръстове, римляните ги разпъват. Тия дето са викали, разпни го, са отишли на кръстове. До там се е стигнал. Така. Павлинка, Васил, Румяна, Иванка, Иради от Гърция, Валентина, Мартин, Диана и целение на съпруга й, Йоанна, Емилия, Радостина и Елия, щитовидните жлези, Димитър от Добрич има проблеми, Донил Добрич, Петка от Добрич имат проблеми, защото са допуснали там книги на дъно в домовете си, Калинка от съпруг, син и дъщеря, Соню, твоя син, Димитър Рячев, очивши, Бойка малката, защита от грабители, не можем и да разберем, какво става с нея. Добринка, Калинка и майка и Петя, очите и Кристина на Розалия и Васил Николай и Цетка Николай и Марта, Емилия, Кристина, Николай, Теменушка, Гинка и Димитър, Снежана и Анелия, Веско и родители, Цветелина и майка й, и брат Васил тук има проблеми с тялото, ако имате и вие проблеми, дигайте ръце и да се молиш. Ако няма, да се изправи. Ами, дете, дете. Не знаме, какво ще се натровил.
Господи, благодариме Ти, че си не развърнал и освободил, благодариме Ти, че си очистил сърцата ни, но помогни ни, Господи, никога нашите сърца да не бъдат празни, но да бъдат пълни с Божие Слово, с молитва, с Святия Дух. Молиме Ти, Душе Святи, изобличавай ни, насърчавай ни, укрепай ни и изцелявай ни. Молиме Те за Твоето директно ръководство. Господи, ние сме видели и знамени и чудеса, но не искаме сега чудеса, за да се доказваш, а чудеса на изцеление на тия мили брата и сестри, които са закъсали и със здравето. Молиме Те за Павлинка, това е една млада жена с 4 месечно детенце, когато има рак на белия дроб и затова ние Те молиме да изгориш това образование на белия дроб и тя да се отгледа детенцето, Господи, смили се за нея. Молиме Те и за брат Васил, благодариме Ти за чудесното подобрение, но Те молиме за пълно изцеление и освобождение. Молиме Те и за Румяна, Господи, молиме Те за пълна победа в този дом. Моля Те да освободиш Мишо от този алкохол, защото съсипа здравето и на жена си, разбира, но не може да се освободи. Дай му желание да потърси свобода. Молиме Те за Иванка, сестра Иванка и Ради от Гърция. Ето тя изповяда греховете си пред мен. И аз Те моля да й прости всички грехове, неправди и беззакония, които тя е криела, въпреки че е християнка и сега разбира, че всичко трябва да се очисти. Молиме Те и за Валентина да промени сърцето й, да се обърне с цялата си душа и с всичкия си разум към Теб. Благодариме Ти за подобрението, за това, че се надига и изправя. Но Те молиме съвършено да изцелиш, за да може да се самообслужва, защото средствата за нея се свършват. Молиме Те за Мартин от Студена, изцели краката му да може да се движи, да самообслужва. Милост за сестра Диана, Диана, изцели я и промисли да се срещне с подходящ другар, за съпруг, да се оженят, да създадат християнско семейство. Милост за Йоанна, Елия, за Радостинка и за Емилия, изцерищи товените им жлези, изцери хранопровода на Елия, Господи, има проблеми в хранопровода. Молиме Те и за Йордан, има същите проблеми и ще отиде на лекар сега, но ние Те молиме да го докоснеш и да премахнеш възпаленията и болките в стомаха и в хранопровода. Милост, Господи, за Димитър от Добрич, който е млад човек на 22 години, но има проблеми, атаки от лукавия, има нужда от развързване, но не вярва. Майката вярва, но той не вярва. Ние Те молиме да го приведеш при себе си, да разбере, че тия атаки са от лукавия и от това, че той се отклонил от вера. Молиме Те за сестра Дона да й дадеш сила и власт, да нареди на дъщеря си да изсвърни книгите на Ванга и на Петър Дънов, защото оттам идват атаките и върху нея. Благослови и Петка, и дъщеря, и целият дом, и внучетата, и благослови сестра Калинка от Каварна, съпруга и цари, сина и развържи, освободи, дъщеря и цари, молиме Те да ги бронираш и да ги спазиш от свекървата на дъщеря, която се занимава с окултизъм. Милост за Цонио, той е младеж, Господи, ето майка му е между нас. Свести го, опомни го да дойде на себе си, да се опомни, да се свести и да не страда, като се отдалечава от Теб. Не допускай напълно да се отклони от тесния път и да тръгне по широкия път, който води погибел. Милост за Димитър Ярчев и цари очите и устните му кухина.
можеш да изцеляваш, ето ние прочетахме за един сляп и ням човек, когато ти изцели и сляпия и не ми я проговори. Молиме ти за защита на малката Бойка от грабители. Молиме ти за изцелението на Добринка. Молиме ти за изцелението на Калина и майка им. Молиме ти за Петя, изцели окото и крака им. Мило за Кристина на Розалия, Господи, измили се за тоя, тая нещастна фамилия. Тоя демон ги разиграва и ги тормози. Моля те, укроти духа на Кристина и дай мир в душата й. Смили се за Николай и го освободи от притеснението. Много е притеснителен и цели съвършено Цецка, а на Николай промисли за другарка в живота. Милост и за Николай на Марта. Е, тя се обадила на този брат в Германия, явно иска материални средства, дъщеря и работи в Англия. Молиме те да ги помилваш, да им дадеш спасително покаяние. Милост за Емилия и Кристина, болни от шизофрения. Моля те, Господи, смамри го това демон на самовношение и на внушение и освободи тия сестри. Милост за баща и Николай. Той е толкова слабичък, едва му ходи. Молиме ти за Темирушка, едва ми издържа. Болен ли си бил или болни се гледал. Молиме ти за милост за този дом. Дигни проклетията от този дом. Милост за сестра Гинка и цари, съвършено. Кости стави, а Димитър го освободи от насилието и лъжите на лукавия. Милост за сестра Снежана и за Анелия. Освободи Анелия, Господи, от този дявол, който е лъже, да не яде, да се противи. Милост за брат Веско и за родителите му. Милост за Цветелина и майка и Валентина и цари краката, колената на Валентина и дай им съвършено здраве и съвършен мир. Сега те молиме, мили от глава на глава, от сърце на сърце и изцелявай ни от всяка болка и страдание. Изцелявай главоболия, молиме те, души святи, чрез силата на изцелението в Исусовото име. Развързвай, освобождавай насилваните от дявол. Изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай, премахвай синузити, изцелявай от грип. Умъртвявай вирусите на грипа, Господи, и изцелявай Твоите деца и Твоя народ. И изцелявай бъбреци, и изцелявай далаци, и изцелявай стомаси, панкреаси, и изцелявай кости и стави, и изцелявай кожни заболявания. Слава да бъде името Ти, Господи, помилвай ни. Моля Те, изпълвай ни със силата Си. Нека всеки един от нас да усети Твоето присъствие от тенето на главите ни до пръстите на краката ни. Очиствай ни, изцелявай ни, възстановявай ни, слава Тебе, изцелявай сърца, изцелявай кръвоносни съдове, изцелявай кръвно, нормализирай кръвно налягане. Господи, изцелявай генитали. Слава да бъде на името Ти, в Твоите ръце се оставяме, бъди милостив към нас грешните. Молиме Те за нашата страна, опази България от катастрофални наводнения, от земетресения, от други бедствия. И ако има такива, Те молиме да няма жертви. Господи, помилвай народа ни, разумявай управниците, да не лъмтят толкова много, защото няма къде да ги занесат. Господи, ето чуваме за милиардери в България, как са ги спечели честен труд. Ние те молиме да ги водиш към покаяние. Молиме те, благослови всички благовестители, свещеници, пастири, учители, дякони, които работят на Божията нива. Пази ги, помаги,
Здраве и сили им давай, благослови семействата им. Господи, слава да бъде на името ти, молиме те и за патриарх Неопит и цари, тялото му той нещо се е прегърбил, сгърчил, не знаеме какво е. Ти можеш да го докоснеш и да го цариш. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти всички заедно. Сега желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил. И като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплотил на света и Дева Мария и стана човек и да е разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден поред Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Света, Господа и Животворящия, който от Отца изхожда и Богото се поклоня и благославяме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Там може да седнем и да чуем. Димитър Ярчев. Да. Виждам една тенджера такава. Отвън така е майлирирана. А вътре храната черна. Тенджера с храна вътре черна. И това вижда това казва. Бога ли, Бога ли. Да. Че кой е това черна? Черното. Омраза. Има ли омраза? Защита от грабители, когато сатана насра Бойка, защото и аз също така съм под това, тази заплаха, просто дойде благодат, когато се моля за защита от грабители. Просто, че я запази. Еми, тя се, много се е притеснила. И че за мен.
натурална акция, аз си извадила дубликат, не е страшно. Но трябва да направим нещо, тия хора там на трап ни семат, тя ги е познала да тероризират. Ама тя не иска да действа. Тя си мърка, само не иска нищо да прави. Нищо не прави. Когато започва да се моля за изцеление за нас, това непрекъснато чувствах благодат, защото имаме ясно нужда от изцеление. И като стигна до грипа и чувам част от този стих. Съпротивете му си, той ще бяга от вас. Това специално за грипа звучи, защото имам бил откровение, че той е демон. На грипа и той ще бяга. А? Да, за България. Ти се молиш, Господи, има на... Там, да, обаче аз чувам, брат Петър, от Бога на наказание ще имам. Това чувам, това казвам. Кога и как, не знам. Толкова язовири направиха, така се направим, ето суша, ние се спасим от сушата. Капа не мога спасим от язовири. Еми, те половината и повече половината са част. И държавата не може нищо да направи. Да бъдат изпълнени сърцата ни с Божието Слово, виждам мъж в тъмно облекло, се моли с наведена глава. За Мишо виждам една дебела черна верига, здрава, стои. За Валентина виждам малко бяло козле. Така, за Йордан. За Йордан виждам, че седи в каруца, която е с големи колела. Мисля, че галиоти казват на тия каруци. За Цоня. Той е парашутист, се спуска от небето към земята. За Бойка. Не знам какво е парашутист, дорога е ангел. За Бойка. Да. Непослушание, нерешителност и безисходица. За децата са шизофрения. Момче се катери по въже, дебело въже, така се набира с ръце. Така. За главоболието виждам плочка от домина. Не знам какво шепче. Плочки, значи има нещо друга причина, да не стигне до главоболието. За благословение на свещеници, свещенослужители, всякакви други свързани с вярата, виждам жетварка държана. Символ на вярата, чувам, помнете тази молитва. Не знам защо казва молитва, но така. Използвайте символа на вярата. Сега, ето, сутринта ми се помня. Имала някакви проблеми вече, става някакви нападения и казва, нали, използвайте символа на вярата. И се обади сутринта и вика, три пъти казах символа на вярата и нападението изчезна. От опит, опитайте, че ви. Аз съм го опитал. И на съм нападение, само първите думи, като казах. Вярвам в един Бог Отец, се държи от ред на небето и земята. И всички че. Ама казваме с вяра, нали не е, да не е формално. Нещо имаш? Има за брат Димитър само. Виждам го, като се молиш за него. Той седи, говори нещо, не знам какво говори, така сочи нагоре към небето. Точно така, както аз го правя. Така сочи нещо, говори, не знам. Еми, моли се на Бога, нагоре. Трябва да се молиш. За мене? За тебе. Да се избрави.
И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквите ни и с църквата на Господ Исус Христос от сега и до века. Амин!